Първо ще представи своя проект Красимира Митова. Да ви кажа няколко думи за нея. Тя е дипломиран архитект в Университета за архитектура, строителство и геодезия в София, катедра интериор и дизайн, работи в студио Cityscape и напълно споделя идеалите и целите на екипа, с който съвместно участва в конкурси в страната и чужбина. Обича да прекарва свободното си време сред природата, където черпи творческо вдъхновение и енергия. Нейният проект и основният акцент в него са внушенията и връзката между човека, неговите ежедневни ритуали и природата. Но повече ще научим за това от самата Красимира. Само секунда, докато Красимира се подготвя, скъпи участници, напомням още веднъж, че всеки от вас има по 5 минути за презентиране. Следват 5 минути за въпроси от журито, разбира се от гостите в залата. След изтичането на това време, разбира се, няма така строго да спрем хронометъра, както се казва. Ще ви дадем 30 секунди толеранс да си довършите мисълта и даваме думата на уважаемото жури за въпроси към вас. Казвам се Красимира и съм тук, за да ви представя Баня Кармин. Архитект съм и работя в студио за архитектура и дизайн Cityscape. Ще започна разказа си малко отдалече. Повечето от нас вероятно имаме такива бани. Те са с минимална площ, само с най-необходимите уреди, често с много малки или никакви прозорци. Каквото и да правим с организацията в оформлението на една такава баня, тя си остава малка и без връзка с околния свят. Когато прочетох заданието за категория Experience, открих надежда за тези принципно неправдани помещения бани. И добих смелост да се размечтая. Ограничението за площта от 12 квадрата всъщност означава доста голямо помещение. Обичайно баните са 2, че и 3 пъти по-малки. Изискването за луксозна визия дава свобода в избора на материали, а изчистените форми прилягат на виждането ми за дизайн изобщо. Тъй като аз си почивам най-добре сред природата, затова и свързвам релакса с близък до природата дизайн. А най-добрият резултат от всяко проектиране се получава, когато всеки детайл е подчинен на цялостната идея. Всичко това и фактът, че проектът не е за реална ситуация, ме провокираха да си представя идеалната баня в идеалната къща в прекрасна цветна градина. В помещение 3 на 4 метра разполагам всичко необходимо за една баня, включително прозорците, съобразени с нея. Те са така разположени, че да има пряка слънчева светлина по всяко време на деня и да осигуряват подходящ поглед навън от всяко кътче. Реших да не ограничавам изкуствено пространство с плътни прегради и чупки в план. Обособяването на отделни ниши е постигнато с други средства. Усещането за лукс в тази баня ще идва преди всичко от простора и светлината в нея. Мивките са 2, за да могат да се ползват от двама едновременно в най-инфарктните часове рано сутрин. Ваната е достатъчно голяма, за да релаксира в нея всеки, независимо от ръста му. Душа е отделен с стъклен параван, висок 2,15. Така оформената полузатворена душ-кабина е оборудвана с 2 душ-панела за любителите на къпането по двойки. Тоалетната и бидето са разположени в своеобразна ниша, оформено от 2 плота на височина 40 см, където може да си оставите книгата или лаптопа, ако обичате да четете в тоалетната. На разреза се вижда как пода е повдигнат на 60 см, за да може да се вгради ваната в него. За настилка е избран дървонапълнен полимер за външна употреба, монтиран на отворени фуги, позволява свободното наотичане на водата. Предвижда се отваряема част на настилката за лесна ревизия и почистване на сифоните. Дървото в пода дава приятно усещане при ходене на босо и в същото време не се хлъзга. Това са основните гледки, които се разкриват навън. Едната при влизането и най-често използваните мивки. Другата е при вземане на релаксираща вана, което изисква по-продължителен престой в банята. Подредените бели речни камъни осигуряват плавен преход вътре-вън. В следващите слайдове обяснявам защо се спрях именно на тези продукти от избора от асортимента на Идеа Стандарт. Говорейки за естествени форми, нямаше как да не се спра на мивките Natural от серията Simply You. Със същите съображения, само че за формата на водният поток избрах смесител Attitude с аератор Waterfall и 4-дупков смесител за вана с чучур серията Melange. Не можах да намеря подходяща снимка за него. В подкрепа на изчистения дизайн се притекоха душ-панелите Magnum, мебелите и санитарния порцелан от серията Simply You и аксесуарите от серията Moments. От предоставените за избор в сайта вани се спрях на най-голямата възможна, която смятам, че става за граждани.
Друго определящо в избора ми беше наличието на хидромасажни функции за допълнително удоволствие от вземането на вана. Традиционно над ваната и при душ кабината са нужни много полици. За да изпъкват още по-добре релеф на тази стена, от която те изкачат, ми трябваше някакъв гладък и отразяващ материал за съседните повърхности. Това избрах лакирано интериорно стъкло за стената и опънат гладнацов таван за тавана. Тези два материала са близки по оптични характеристики и осигуряват визуално единство между стената и тавана. Тъй като порцелана е бяла, се спрях на тъмния декор за мебелите. За стената прецених, че текстурата е достатъчен ефект, затова тя остана сива. Някак естествено гамата стана преобладаващо монохромна и банята ми придоби нужда от цвят. Той трябваше да е едновременно ярък, топъл, благороден, да дава добър контраст с всичко вътре и извън банята. Така се спрях на червената гама, откъдето видя и поетичното име кармин. А точните нюанси взех от каталозите на фирмите за лакирано стъкло и гланцов опънат таван. Само ще ви покажа набързо банята. Да, разбира се. За да можете ми да прецените резултата. Една моя приятелка каза, като я видя: представям си колко зареждащо би започна денят ми в тази баня. Ще потичам мислено боса по зелената трева, ще вдъхна уханието на свежи цветя, ще се слея с природата. Благодаря на всички за вниманието. Благодаря на организаторите на вниманието на уважаемото жури. Пожелавам на всички вдъхновение и приказни мечти. Уважаемо жури, думата е ваша за въпроси. Може някой от публиката да се престраши първи? Единственият въпрос в случая е свързан с избора на решението за вграждане на ваната. Точно гледайки тази визуализация в момента и мислейки за това, че принципно във ваната аз ще престоявам възможно най-дълго в тази баня. В случая ми се струва, че ако тази вана не е вградена, аз ще виждам това, което е навън, много по-добре, смисъл ще ми се открива много по-добре глед. Това ми е единствената забележка. Въпрос съответно, защо сме решили, че непременно трябва да вградим тази вана? Идеята ми да е вградена ваната е първо, защото смятам, че така достъпът до нея е по-добър, по-лесен. И виждала съм как трудно подвижни хора трудно се качват във вана. А другата причина е, че исках ваната да е на нивото на терена, ако може да е сякаше езеро в градината и тревичката да расте съвсем близо до ръба ѝ. Това бяха моите съображения. Аз ще продължа, ще дадем на повод от въпроса на Роди. Или стана ясно да си вградена ванна, не е ясно, бе, но е вградена ванна, но пода е задигнат 60 см. Много ми си да го кажете какво се случва с другите помещения и как също се влиза в тази баня. Ами, нивото, от което се влиза в банята, би трябвало да е нивото 0 на другите помещения. Тоест, колко ще бъде светлата височина на... Защото това ще е къща най-вероятно. Като взето ще ми е опънат таван и пода ще бъде сдигнат с 60 см. Това не се може да се позволи в офис града, където се движат в бойни подове, канализации, инсталации и така нататък. Камо и в студиото, това ще бъде функцията да се вдигне пода с 60 см. Какъв монтаж ще е това? Основно пода е задигнат, за да може да се вгради ваната в него. Значи за цялата къща ще се задигне пода, за да се вгради ваната. Подозирам, че може да се получи това с чупка в плочата на това място, където е границата между банята и съседното помещение. Също така сигурно може да се направи и чупка само заради самата вана. Исках само да стигна до разреда, да ви покажа каква височина се получава. Става 20, 70, 60, 3,30 светло височина. Имайки предвид, че терена е и имаме основи със сигурност,
Може да има и сутеренно помещение от другата страна, просто цялата къща няма възможност да я проектирам. Мисля, че е постижим. Много симпатично така да се представи проект. Всичко е хубаво, но наистина това е една така ваш сън, ваша мечта. И тук са пломба, който се говори, нали, малко не знам дали правим добрата услуга на идеал стандарт по този начин, да създаваме приказки, пък и така в един коментар бях казал за образователната цел на този конкурс. Не знам доколко това е доброто послание към архитектите, за да вдигнете пода с 60 см, за да видите ваната. Да се щупи площата, сега да влизаме в тези детали конструктивно, как ще стане това и дали пък е 60 см оправдан. Заявах се малко, съжалявам, че проектът е хубав. Уважаемо жури, дали имате още въпроси? Останалите членове на журито? Или да преминаваме към въпроси на гостите? Ако някой има желание, сега е момента да зададе своя въпрос към Красимира за нейния проект. Значи, нали, проектът е така доста интересен и доста нестандартен. Напълно го разбрах. Не искам да коментирам техническата част. Нали. За мен е това, което искам само да попитам, тъй като нали, понеже в този бранш имам нали, опит от реалността. Така наречените места за сторидж в луксозната баня са така все повече и повече нали, е част, която нали, потребителите търсят. Според вас достатъчно ли е това място, което вие сте проектирали, което сте показали за така, ненужните вещи да се слагат в банята, тъй като реално това е така? И нали, поне лично как го виждате този момент нали, в тази голяма просторна баня, нали, този, според мен мястото, така, което сте показали за сторидж е по-лимитирано, отколкото би могло. Нали, как го виждате вие от ваша страна? Благодаря ви за въпроса. Всъщност смятам, че повечето неща, които имаме в банята си, ги ползваме постоянно. Това са козметика, кърпи и всякакви такива неща. Разбира се, мисля, че има място в тези два шкафове за кърпи и такива неща, които не винаги са навън. А останалите вещи смятам, че могат да се разположат по зони, там където има място, където се използват най-често. По полиците над ваната и при душ кабината. Ето ги тук. И за други нужни при другите нужди в банята неща са тези полици, които най-много да имате руло тоалетна хартия тук и някоя резервна кърпа наблизо под ръка. Тъй, че смятам, че вероятно ще са достатъчно. Да, добре, благодаря. Може ли да върнете този слайд с ваната? Да. Определено фигурата се слага за мащаб на помещението. Дали тази фигура ще се помести в тази вана? Да ви кажа от моя ракурс, изобщо няма как да влезе. Но все пак това беше най-голямата възможна вана. Доста проектите да бъдат още по-големи. Може да, защото примерно човек Може би това е обратната връзка. Няма как да се изтрупа спокойно. Аз искам да попитам нещо съвсем така. Значи първо много ми хареса анализ за тях, често. Стъпълга анализ на това формата на камъка с нитките и така нататък. Въпросът ми е за осветлението. В смисъл, това, което е горе на опълнатия таван, предполагам са някакви скопове. Мисълта ми, има ли идея за някаква игра с осветлението спрямо най-вече разликите в екстериора, тъй като толкова много нали, стъкла и поглед към тази градина, представям си сега примерно, казвам. Ако да речем навън е някакво лондонско време, такова мрачно гадно, и тия бели спотлени светно или нещо такова, разбираш ли? Да, да. Тоест мисълта ми е някаква опция за зонирано осветление, тип интимно осветление към ваната, към душа или просто каквото стане, до разката.
Ами, мисля, че могат да се настроят да се димират отделните спотове и да се направят на няколко кръга, така че да светват по-отделно. Иначе са разположени над релефните стени, за да подчертаят ефекта, и има 2 спота точно над мивките. Тук не се виждат, предполагам, много добре, но се забелязват все пак. Аз имам предвид, примерно, на тези летящи рамчета до конзолите, примерно някакъв тип самостоятелно стоящо, по-ниско висящо, тип... разбираш ли? Да, би могло в интерес на истината да се помисли за това. Да. Помисли в тази посока, допълнително само за осветление. За през денето едно така прекрасно слънчево осветление си няма да има нужда. Или по-скоро и опция за засенчване, ако това е някаква звеща жега и вътре реши, че трябва да прави нещо, да си вичета курите и така. Няма ли малко да се изпъка. Седмица, най-вече на голямата витрина, също може би ще ти помогна допълнително. Да, за това говоря. Да. Не знам, чисто като изложение, това най-вероятно ще е нещо запад, някакво такова, може да стане доста по. Да, зависимост от изложението може да е доста неприятно също така. Но надявам се, че при проектиране на цялата къща ще завърти банята, така че да се обмислят и другите фактори. Да, това, което ми каза, е също съществено, защото това огледалото общество не е функционално. Тази контрарелна светлина, която идва отзад, защото няма да се оглежда така комфортно. Да кажем, че големи прозорци север, с най-хубавите стъкла, така че да няма значение какво е изложението. Беше чисто, ако мислиш дори една най-елементарна завеса, която може да приведе така един ажурен ефект, също... Да, по-скоро бих мислил за някаква външна слънцезащита или нещо такова. Много съжалявам, че ви прекъсвам, но трябва да дадем шанси на останалите участници. Може би в времето, когато ще заседавате, ако желаете, може допълнително да направим по една кратка среща с всеки автор, на който да зададете допълнителни въпроси. Но сега благодаря на вас за въпросите. Мисля, че на всички беше интересно. Красимира, благодаря и на теб. Аз благодаря. Аплодисменти.